След обяд на 20 май 1876 година, ден, в който Ботевата чета беше разбита при Волът във Врачанския Балкан, и сам Ботев падна пронизан от куршума на черкеската потеря, командвана от свирепия черкески първенет Джамбалазът, на левия брег на Искъра, срещу Лютиброд, стояха куп жени лютибродченки. Те чакаха ред да преминат реката Сладията. Повечето слабо знаеха какво става сега. Някои и не хаяха. Основането на шумни потери от два дена насам, от татък Вратца, не се косваше до тях и те продължаваха да се ходят пак по кърските работи. Истина, че тук бяха само жени. Мъжете не смееха да излязат. Макар че театърът на битките между четата и потерите беше сравнително далеко от Лютиброд, но малвата беше донесла и тука безпокойствие и турила на штрек мъжкото население. Същия той ден няколко турски войника дойдоха в селото, за да извардват подозрителни лица. При брега, дето работеше ладията, пак няколко войника наглеждаха кого отнасе и донасе тя. На този час ладията беше на оня бряг и селенките чакаха нетърпеливо да се повърне, за да ги вземе. Най-после тя се повърна. Ладиярят, лютибродчанин, главен от селото за тая работа, опря греблото в реката, за да укрепи ладията у брега и извика към жените. Хайде, Мари, по-скоро! В същия миг зададоха се из пътя от към Челопек две конни заптиета. Те бързо слязнаха и разтикаха жените, които се готвеха да нахълтат на ладията. Едното заптие, стари дебел турчин, плесна с бича си и ги изпсува. Назад, свини гелвурски! Бягайте! Жените се отстраниха, за да чакат пак. Бягай тука, ханзари! Извика другото заптие и се спусна да ги бие с камшика си. Жените с писък се разбягаха нататък. В това време ладиярят вкарваше конете в ладията. Влязоха из заптиетата, па дебелият, като се обърна към ладиара, каза му гневно: никоя кучка вече да не приемаш! Махайте се! И той махна свирепо. Подир това жените посърнали, хванаха да се връщат назад покрай невята. Аго! Чекай, чекай, молим те! Извика една селенка, която тичешката идеше от към Челопек. Заптиетата я изгледаха. Какво искаш, Мари? Попита дебелият по-български. Тя беше жена около 60 годишна, висока, кокалеста, мъжка на вид. На ръце държеше едно дете, увито в скъсано черже. Дай да минем, аго, пусни ме! Бог да ти даде здраве на тебе и на децата! Ти ли си, лийце? Ах, гиди, гявурко! Той я позна, понеже беше му готвила баница в Челопек. Аз съм Хаджи Хасанага. Пусни ме за това дете. Къде носиш той червей? Унучето ми, Хаджи. Майка му е умрала, то болно е. Отивам на манастира. Какво ще чиниш там? Да му четем, Хаджи, за здраве, говореше умолително селенката с голяма тревога в поглед. Хаджи Хасанага и другарят му се наместиха в ладията. Ладиярят взел лопатата. Аго, за Бога, направи това добро. Помисли, че и ти имаш деца. Ще се помолим и за тебе. Турчинът помисли, па каза презрително. Ай, влазай, магарице! Селенката чевръсто скочи в ладията и седна до ладияря. Той обърна ладията и тя заплува по мътния искър, сега придушел голям от дъждовете и къдраво сребърен от вечерните лучи на слънцето, което през облаци отиваше да се закрие зад канарите на бърдото. Бедната челопеченка действително бързаше да стигне по-скоро на манастира. На гърдите й стоеше полуживо две годишното й онуче, сираче, болно от две недели насам. От две недели то се топеше и ставаше все по-зле. Не помогнаха бабешки лекове, ни баянета, ни хекиминът във Вратца. Чете му и попът селски, не помогна нищо. Остана и най-после надеждата на света Богородица. Да му се чете на детето в манастира, да му се чете. Тъй казваха и селенките. Когато го видя след обед,
Тя се оплаши. То приличаше на мъртво. По-скоро дано света Богородичка даде помощ. При всичко, че лошо време беше сега, тя тръгна днес за Черепишкия манастир при света Богородица. Но когато минуваше из Церовата гора, та да слезе към Искъра, из нея излезе някакъв момък в чудати опнати дрехи, с ширите по гърдите и с пушка. Лицето му беше измахнато и бледно. «Бабо, хляб, умирам от глад», каза той, като и препрече пътя. Те веднага се сети. От уния е, дето ги гонят сега. «Боже, Господи», пошушна се Илийца оплашена. Тя потърси в турбата и видя, че е забравила да вземе хляб. Само сухи корички останали на дъното. Даде му ги. «Бабо, в това село може ли да се скрие?» «Как ще се скрие в Челопек? Там е огън сега. Ще го предадат на турците, па и с тия дрехи». «Не може, синко, не може», каза му тя, гледайки милостиво измъченото му лице, по което сега се изобрази отчаяние. Тя помисли малко, па каза: «Скрий се, синко, сега в гората. Може да те види някой. Тая нощ чакай ме. Навъртай се. Тука пак да те намеря. И хляб ще ти донеса. И някоя друга дреха. С тия не бива. Ние сме християни». Изпитото лице на момъка светна от надежда. «Ще те чакам, бабо. Върви, бабо. Благодаря». И тя го видя, как той се изгуби в гората, като куцаше. Очите й се наляха със сълзи. Тя се спусна течешката надолу. Тя си мислеше: «Да направя това добро, клетнико. Какъв беше? Беки и Бог се умилостиви и поживи детето. Света Богородички, помогни ми само да стигна до манастира. Божичко, закрили го, българене. Тръгнале за християнска вяра, курбан да става». Тя реши всичко да обади на игумена, старец милостив и добър българин, да вземе хляб и селски дрехи и, щом чете на болното, веднага да тръгне насам, та още по мрак да найде беженеца. И тя бързаше сега с утроена сила, за да спаси, ако даде Бог, два живота. Нощта вече покриваше с тъмното си Булочерепишкия манастир. Клисурата на Искъра мълчеше плахо под тъмното небе. Реката монотонно и желовито шумтеше в дола и се губеше с глух тътен в завоя между високо надвесени скали. Насреща се тъмнееха канаристите стени, бабините плазове. Те стояха мрачни и намусени със своите невидими сега черни дубки и самостайни обелиски, с задремалите орли на върховете им. Спеше и манастирът глух. Ненадейно манастирската врат не се похлопа. Кучетата лавнаха. Хлопането се повтори дваш, триш. Излезе на двора един ратай. В същия миг и един калугер излезе из килията си по потури без калимявка. «Иване, кой тропа бе?» каза калугерът безпокойно, като стоеше до одровия пърмаклък, дето се чернееха прострени дрехи. Блъсканията следваха. «Някои от уния трябва да бъдат. Какво ще се прави сега? Не пущам! Няма и игумена сега. Чакай, питай по-напред». «Кой е там?» попита високо ратаят и се услуша. После каза: «Жена гаче вика». «Каква жена ти е намерила в този час? Уния са или турци? Турци трябва да са. Тая нощ не изколят. Те идък тук да дирят. Нищо тук няма. Нищо тук не оставям да припари. Господи, помилуй!» Гласът пак се чу отвън. «Жена вика», повтори ратаят. «Коя си ти?» «Стрина ти, Илийца Иване, от Челопек. Отвори! Ох, жив да си, отвори!» «Сама ли си?» попита ратаят. «Самичка, с унучето, Иване». «Виж да не е измама», обърна се отец Евтимий към рата. Иван, поободрен, приближи до портата и погледна през пролуката.
като се увери и калугерът, доколкото позволяваше това мърчината, че вън е жена и че е сама, той поръча Ивано да отключи. Портата отзина и пропусна селенката и веднага пак се заключи. Да те вземат рогатите! Какво търсиш тука, илийце? Попита напрано калугерът. Унучето болно, зле е. Дека е дада игумен. В Берковица е. Защо ти? Да му почете. Ами сега? Почете му ти. И посред нощ, какво ще му правя аз, ако е болно? Бърбореше сърдито калугерът. Ти няма нищо да направиш, но Господ може всичко. Сега иди спи, утре. Но селенката молеше, настояваше упорито. До утре кой знае какво ще стане. Детето е зле, болест не чака. Само Господ да помогне. Та ще си плати каквото прилича. Луда си ти. Караш ни да отваряме манастира посред нощ. Да влязат бунтаджиите, да ни дойдат турците, да изпати манастирът. Като бъбреше тъй, той влезе в килията си и след две минути излезе с расото, но обут на босо, гологлав. Върви! Тя го последва в черквата. Той е запали въщеница, метна епитрахила и взе молитвената книга. Дай тук болното. Илийце приближи детето до светлината. Лицето беше жълто като восък. Та той е умрало, забележи калугерът. Очиците, силно потънали навътре, се поотвориха, като да опровергаят тие думи и светнаха като звездици от отражението на свеща. Калугерът вдигна епитрахила над главата му, нетърпеливо изчете молитвата за здраве, прекръсти болното дете, па закри книгата. Селенката му целуна ръка, като остави в нея два гроша. Ако му е писано да оживее, ще оживее. Сега иди спи на чердака. И калугерът тръгна със свеща да излезе. Чакай, дядо Евтиме, каза селенката с нерешителен вид. Той се извърна. Какво има още? Тя понижи глас и продума. Има едно нещо да ти обадя. Нали сме християни? Калугерът се разсърди. Какво ще обаждаш и какви християни? Хай върви да спиш, да не свети свещ, че може да видят отгоре някои и да не дойдат на гости. Под някои калугерът разбираше бунтовници и селенката разбра тъй. Лицето й се огрижи и гласът й затрепера. Не се плаши. Няма никой да дойде. И тя доби още по-тайнствен вид. Като идех от селото, там, в нашата гора, страх и гняв се изобразиха по лицето на намръщения монах. Той разбра, че тая жена иска да му говори нещо опасно и извика. Не искам нищо да чувам, ни да ми обаждаш. Каквото знаеш, за себе си го знай. Или си дошла тук да запалиш манастира? Селенката щеше да каже нещо, но думата се задъни в гърлото й при този отговор. Тя тръгна безнадежно подир сърдития калугер и излезе на двор. Ами аз няма да нощувам тук, рече селенката. Калугерът е изгледа учуден. Ами? Ще си ида. Още сега е. И ти си луда. Луда, не луда, ще върве. Утре рано позори, работа ме чака. Дайте ми хляб, гладна съм. Хляб, колкото щеш. Дай, бре, Иване. Но аз пак вратата не отварям. Но селенката се претръшка да върви. Отец Евтимий пръждосваше. Да отвори пак портата. Това беше опасно. Може да нахълтат лоши човеци. Кой знае какво може да се случи? После му дойде на ума, че тая жена, която вече ги е видяла и се е срещала с тях, може да донесе някаква беда на манастира, ако турците подушат. Не, по-добре да се очисти от тук, да я няма тук. Хай, върви си, каза той. Селенката сложи детето до пърмаклъка, тури в турбата си половината пита, която й донесе Иван, взе пак детето на ръце и излезе. Портата се хлопна зад нея и заключи. Баба Илийца тръгна из нощта за към Искъра, зад който я чакаше сега бунтовникът. Тя беше много смутена. Тя не посмее
и не можа да се посъветва с прихавия калугер, който е посрещна в отсъствието на игумена. Тя се покачи на яра зад манастира и тръгна из пътя, който пълзи над искъра. Дрезгавата нощ допускаше да се видят доста ясно очертанията на чуките и бърдата отсреща. Деня намусени, а сега зловещи. Тъй всичко имаше зловещ вид за Илийчината душа, изпълнена с тревога и безпокойство. Когато стигна на върха до големия бряст, Илийца поседна на студената земя да се почине. Планинските самоти изпяха, дива тишина царуваше в природата. Само реката все се шумеше долу нейде в бездната, дето се гушеха под карпи манастирските кубета и чердаци, без ни една светлинка. Отдясно стигаха кучешки лаеве из люти брод. Тя стана пак, но не хвана през селото, дето я беше страх да мине, ами тръгна наляво от него по брега на урвата и бежешката слезна през нивята. Скоро се намери долу при самия искър. Ладията стоеше до брега. Илийца отиде в колибата, дето спеше ладиярят, за да го извика да я прекара. В колибата нямаше никой. Види се, ладиаря го е било страх да нощува тук. Искъра чумеше страшно. Тя видя от блясъка на тъмните му талази и мравки я попъплиха. Що да чини? Да чака до сутринта? Тя нито иска да мисли за подобно нещо, макар че ранни петли пропяха в люти брод за съмване. Що да чини? Освен сама да се опита да мине отвъд, тя беше видяла как гребат. Това и се видя опасно, но друг избор не й оставаше, ако искаше да завари момъка, който я чака сега в гората, примрял от глад, от безпокойство и страх. Тогава тя остави детето на пясъка. Тя бе съвсем забравила детето и се наведе да отвърже синджира на лодката от големия кол, дето го връзваха. Но тя изтръпна. Синджирът не беше вързан сега, а заключен за кола с катанец. Турците бяха сторили това, за да попречат на минуване реката през нощта. Тя се изправи втрещена. Петлите все повече пропяваха в люти брод. На изток небето слабо се заздрачаваше. След час или два ще съмне. Тя изохка в безсилно отчаяние и напрегна всичките си сили да скъса синджира или да щупи катанеца. Скоро се убеди, че това беше невъзможно. Тя се изправи запъхтяна и въздъхна безнадежно. Внезапно тя се наведе трети път. Хвана кола с двете си ръце, като че има намерение да го извади. Колът, дълбоко забит от години там, стоеше като закован. Тя удвои, утрои усилията си. Нейните изпечени селски ръце се напънаха. Мишците издобиха стомана на пъргавина и сила. Кокалите изпръщаха от напрягане и горещ пот рукна от лицето й. Запъхтяна, уморена, като че е изсякла кола дърва, тя се изправи, отдъхна малко и пак го хвана. И пак с нови сили и с нова ярост взе да се върти около него, превита одве от напана си да го изкърти. Старешките и гърди дишаха грамовно, краката й се забиваха до пръстците в пясъка и след тая страховита половинчасова борба колът се позаклати, дупката се поизхалтави и тя го измъкна най-после из почвата. Синджирът глухо издрънка в тишината. Илийца изпъшка тоя път победоносно и се тръщна на пясъка премалява. След няколко минути ладията с Илийца, детето и кола вътре плувна по мътните вълни. Тука искърът, излязъл от скалисто гърло, разлива се широко и тече между ниски полегати брегове. Ладията плуваше по течението му, непокорна на лопатата, неумело управлявана от селенката. По тая причина ладията се отдалечи нататък и отмина мястото, дето обикновенно заставаше. Илийца с безпокойство следеше само да не би да наближи отставения бряг. Най-после един бързо я откара близо до срещния бряг и селенката с много мъка допря ладията до земята. Тя излезе с детето на ръце и тръгна незабавно нагоре към гората. Когато влезе в нея и наближи мястото, дето срещна бунтовника,
Тя видя човешка сянка, че мръдна между стволовете и позна, че е той. Бунтовникът е пресрещна. Добър ти вечер, момче. На. И тя извади хляба и му го подаде, знаейки, че преди всичко хляб беше потребен за бунтовника. Благодаря, бабо, отговори покъртен той. Чекай, обличи това отгоре. И тя му подаде връхна дреха, с която бе покрила детето. Взех манастирско с кришум, Боже, прощавай, грях стори. Илийца бе смъкнала на тръгване от пърмаклъка тая дреха за беженеца, мислейки, че е на Ратей. Но когато момъкът те облече, те очудена видя, че е калугерско расо. Все едно, ще се постопля, рече той, като увиваше измръзналото си тело със сухата шаячена дреха. И те тръгнаха. Бунтовникът вървеше и едеше мълком. Той трепереше от студ и силно куцаше. Той беше 20 годишно голобрадо момче, тънко, високо. Бабата, за да го остави да еде, не го запитваше кой е и отде е, а само му приказваше ниско. Но нейното любопитство най-подир надви и тя го запита отде иде. Той разправи, че не слаза от Балкана, а иде от полето. Изгубил четата оная нощ в лозята на Веслец и оттам до тука е дошъл с големи страхове и премеждие, не ял 2 дена и 2 нощи, съсипан от ход, с убити крака, трескав, и сега бяга в Балкана да намери другарите си или да се потули. Синко, ти не можеш да вървиш, каза му тя. Дай си пушката да ти улекне. И тя му пое пушката в лявата си ръка, като стискаше с десната детето. Върви, върви, стягай се, момче. Къде ще се дяна, бабо, сега? Как къде? Ами от дома? Истина ли? Бабо, благодаря ти. Ти си добра жена, отговори умиленият до сълзи момък и се наклони, па и целуна на пуканата ръка, което стискаше детето. Хората са наплашени сега и ме изгарят жива, ако усетят, продължаваше селенката. Но как да те оставя тука? Не можеш да бягаш и ще те намерят черкезите, поразил ги Господ. И в село ги има. Защо ви трябваше вам, момчета? Та е пуста царщина, та или се лесно разсипва. Изтрепаха ви, като пилци. Но ти не можеш да вървиш нагоре. И тя пое и пушката в десната ръка, а слява го хвана под мишница. Вдълбочаваха в Церовата гора. През дърветата небето на изток повече побеляваше, челопешките петли пееха раздирателно, звездите бледнееха. Разсъмването започваше. Те бяха още на половина час разстояние от челопек, ако напреки се идеше. Но както вървеше момъкът, и за 2 часа нямаше да достигнат. Селенката се укахари. Да имаше крила, щеше да го вземе и да хвръкне с него. Той се озърна. Сънва, сестрино, каза той. Лошо. Няма да стигнем на време, изпъшка тя. Повървяха още малко. Отсреща се чуха човешки гласове. Селенката се спря. Тъй не бива, момче. Да направим друго. Какво, стрино? Попита момъкът, който виждаше в тая непозната жена своя майка, свой спасител, свое провидение. Скрий се в гората, стой до довечера. Като мръкне, ще те намеря. На, тука пак. И ще те скрия у дома. И момъкът намери, че това беше най-умното. Селенката му повърна пушката. С Богом. Илийца в това време пипаше детето. Тя изплака. О, мамке, та той е умрял, ръчиците му лед. Бунтовникът се спря поразен. Тая скръп на селенката го смая. Той поиска да каже нещо, да я утеши, но не можа нищо да каже. Сега той виждаше, че нямаше право да очаква по-нататъчна помощ от великодушната жена, чието сърце беше разбито от едно голямо лично нещастие. О, мамке, гълъбчето ми! Вайкаше отчаяно тя, като се вгледваше в лицето на детето. Бунтовникът тръгна из гората, цял потресен,
безнадежден. Но разплаканият глас на бабата му извика: «Момче, крий се хубаво днес, до вечера пак тук, та да те намеря». И тя се изгуби между тъмните дънери.